да навигаме и попред тази. Много се радваме, че разбира се, че имаме инсталации този път. Надявам се, че ще имаме повече в следващите издания. Благодаря ви. Уважаеми гости, уважаеми колеги, мислям да получа тази награда на Съюза на българските художници и благодаря за оказаната ми чест. Заглавието на моята творба "Концерт за 4 цигулки" е заглавие на музикална творба на Георг Телеман. Вчера в Дунавската столица на България се даде начало на 64-то издание на мартинските музикални дни. Безспорно едно от най-значимите събития за българската култура. На същата дата, преди 344 години, на 14 март, е роден Георг Телеман. Георг Телеман е самоук музикант, който израства в семейство от горните слоеве на средната класа. Неговата майка е била против заниманията му с музика, въпреки това той проявява таланта си много рано и едва 12 годишен композира първата си опера. Впоследствие по настояние на майка си той отива да учи право в Лайпцигския университет, но таланта му не остава скрит и след една година той вече е музикален директор на Лайпцигската опера. За целия си живот успява да създаде над 3000 музикални произведения и, както често казва моята съпруга, доказва, че музиката е най-великото изкуство. Аз искам още веднъж да благодаря на организаторите на фестивала, на художествена галерия Русе, за оказаната им възможност да бъде част от изложбата